И здравейте, хора! Протачи! Аз съм Прото 124 и днес ще правим реакция. Браво, каза го. Здравейте, хора, аз съм Пусня. Здравейте, хора, аз съм Ангел и ето, като виждате реакция. Да, от моя... Hey, cuz, fuck you, nigga. Хора, забравя да кажа нещо. Това ще бъде чалендж, който си показва зъбите. Така. Ще яде една лъжица сол. Голяма. Така да доближим до нас. Аз го искам с малко за теб. Голяма. Хора, вижте от бомбони. Какво стана? Богати от бомбони. Богати от бомбони. Това е моя канал. Моля те. They don't see each other. They only see what they want to see. Покажи, фак. Покажи, фак. Необычный трюк. Фак. Мало, а хер. Покажи, хер. They on the top. They go top number. Хора, ще изгледам още едно всъщност, защото това беше Най-краткото видео на света. Прекалено кратко. Ето това мисля. 4 минутки. Още едно ще изгледам. Не. Мале. Моля, бъде свърта. Елия, покажай зъбите. Елия си покажа зъбите. Не, чакай. Лъжичка сол. Аз се отчудих само как се е качил там. Лъжичка сол. Айде към. Бейбе, една лъжичка сол. Има си чуфтенца, ако стане нещо гадно. Чуфтенца. Хора, изчакайте тук. Не, всъщност тия сме, във вас сме. Не. Тук хората. Аре, отивай, взимай сол. Я това соля? Соля. Взимай една голяма. Голяма. Ето толкова. Голяма. Лъжица. После да увеличиш. Нека да спрем. Още. Ето. Аз пък... Добре, хай. Чакай да увеличим да видят хората.
Колко съм гаден. Хора, вижте. Пълна е. Яш. Клепай. Има и кюфте, ако искаш. Клепай. Клепай ga, бе. Бе, мушка, бе. Гледайте. Абе, цялата, бе. Абе, мушка, бе. Изяде ga кюфте, апни си, ако искаш. Бро. Ти не искаш? Десерче? Шапна едното кюфте, чули? Само малко му чули? Не. Продължаваме. Хубаво, чакай да увеличим. Е така. Добре, гледай. На бебичка на мен си. Ама бе, много смешно както. Лек, това нещо да клопна. Аз съм... Такъв, знаеш ме, това нещо да отворя да клопна. Шо? Чакай да измия моята. Увеличи камерата. Къде е телефона? Ти къде го остави? Тук го остави. Аз те разсавам колко. Едно. Копеле мръсно. Копеле мръсно! Толкова. Не ми сложи толкова много. Аз съм бил. Не е много. Мога да го изям и без нищо. Хора. Мъж ли съм, бе? Мъж съм. Той изям ли, бе? Той изям. Аз как го изям, а по-голямо ми даде. Че съм мил ти дадох толкова малко. Бързо! Едно на едно! Едно на едно! Майка ти ще има насягващи. Ама колко малко ти служих ти, колко много? Виж, ама ти цялото наглапна. Ти виж, аз ти казвам, ти виж. Кюфтете го яде с тати. Виж ти. Гладен. Айде, дам ти това. Виж ли, ти виж. Да правим реакция с вода. Не. Да, не. Това сте. Сто години рейкър. Тук съм след 100 години. Stop. Amazing. Doesn't come up after Mr. Ryan Potts. There he goes. He makes it. Oh, shoot.
Кема петка. Хора, първо на първо много малък и второ на второ да може да прави трикчета. Затова го получава. Показа си зъбите. Не съм. Или я си показа зъбите. Не съм. Арно, Аз не правих. Ми не прави така. Amazing job on everybody's letters that he's put together. Hold on a second. Или това прилича на теб. Това приличаше на теб. Не, това е говорене, не съм се разсмял. That's the end of that Добре, frame. мога да си говоря. Да. Оле! Показа зъби. Рип. Рип става тук. Чакай, бъди. Уи! Слагаме си опак на местото. Lean back. Рип. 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 Стигаме. Рип. Толкова дълбоко. Чакай, имам сол между такова. Още едно. Е, това 4 минути. Още 4 минути ще направим. Опа, извинявам се, хора. Скъдо сега казай. Хора, ще търсим покемон. Свалям си покемон гол. Ама да гледаме. Гледай. Ти гледай. Ще съм зад. Гледай ти. Значи не може да си направи така за покемон гол. Мом. Scheiße. Сори. Покажа зъбките. Разсмях се, Не ми пука. Зъбките. Добре, Красивите ти. аз се да адох малко и ти ще ми дадеш. Сечеш ти. Копеле шибано. Чакай, такова и ще се и лъжичката. Къде е? Така, на голям екран пускаме. Къде е лъжичката? Ето я. И ще си я. Аз се разсмях заради оригнята ми. Хе. Копеле шибано. Къде е това? Смайки се, помниш?
Това ще е шибаната лъжица. Не! Изпих го. Наложи хората. Цялата. По-степена вода. Да. Цялата. Айде цялата, бе. Абе, мушка и цялата, бе, момче, бе. Толкова ли беше трудно? Милия. Добре ли си? Добре ли си, Илия? Добре ли си вече? Хора, мислим да приключваме до тук, а? Айде, Илия. Моля му се наложи. Добре. Хора, ще приключваме до тук. И това беше от нас. Не, мъсъм! Още, Арно, още. Арно, бе. Ари, бе. Този епизод ще бъде 20 минутки. Да, бе. Мъж. Мъсъм. Абе, мъж. Колко си мъж, а? Айде, бе. Тук мъж. Skimboard high five. Maybe. We're not sure yet. Here it comes. Jack Знак пора, Clark. Slings out in звънат ми. front of the boat. Let's go. В Илия играем си. Добре. Пошоки ми звъни он. О, не, как не ми звъни, аз се пребера. Добре. Ай. Илия, гладен си? Не. Аз ще